И здравейте хора, аз съм Божидар Бомбар едно и с мен е Марти Пича. И да играем малко Майнкрафт. И така. И ето ни, това са ние. Пичуи. Пичуи. Знаете, Пичуи. Да. И сега какво ще правим? Сега се целим. Виждате ли тези кули? Се целим с лъкове. Ще направим бой между приятели. Приятели. Да. Или пък, стойте. Ела Марти насам, измислих едно друго нещо. Сега да го малко изравниме. Ще се бием ето тук. Да. Стойте на Така питане. ще стане много по-хубаво. И после имаме една изненада за вас. Което до сега мисля, че не сте го виждали. Да. Така, изненадата е, ще се бием с зомбита, които са в кула. И ще ви покажем колко брони сме събрали. Между другото, този сървър сме го правили 3 месеца. Аз съм копал, намирал съм диаманти, а Божи отгоре строи. Разменяме се. Божи копае, аз строя и двамата копаем и двамата строим. Така Божи малко да свети. И хора, аз не говоря, защото малко ми е преграснал гласа. И това. И Марти ти в ония ъгъл, дето е торча. Дето е торча. Отиваме. Златна ябълка, имаш ли? Не. Ето си една. По-скоро ноч ябълка. Лък, така. Да се приготвим ябълката. Да, трябва да се приготвим. И сега. 3. Стой. И 3, 2, 1. И хора, почнахме да се бием. На кой залагате? На кой? На мене? Или на Марти? Ще видите от другия епизод, който ще кача. Този епизод може да го видите първо от Марти, защото аз няма да го кача веднага, защото съберат много епизоди наведнъж. И аз викам да го нападаме. Какво стана? Не знам. Чупи се броят. Извинете хора, изчакайте за малко. Готово. Марти, нагоре. И аз трябва да си правя моето. Така, Малко пауза, извиняйте, не видяхме, че броните не са счупени, да. но за което извиняйте. Пак ви го казвам. Марти, има една каска същата. Това е, че това нещо трябва да го премахнем. Просто много се бихме, много епизоди направихме до сега в Божидар Бомбар. Катихме 2 епизода. По-точно един и другия ще го качим утре или други ден. Ще видим. Така сега. Този чест е таен под земята. И така. Да си рефрешим нещата с Diamond. Ето да видите в честовете колко има. Много време ни отне, само че да го съберем. Сетовете са ни много силни и ще ни иска прекалено много лево. Да. И ще видим само което ни е предчупване, ето както са панталоните ни. И не могат да се рефрешнат с нищо. Сега си видите моята броня. Но, хора, аз и Марти сме умни. Гледайте сега какво правим.
Взимаме една обикновена броня, за който не знае. Слагаме Diamond и обикновената броня. И ето. Ама пак ти иска лево. Така че е малко гадно. Защото Няма лево... може да си правим нещата. Тук той спенсив, гастим с чупване. Но имаме 3 отвари за лево. Затова само при спешни случаи ще го използваме. Аз в момента нямам лево. Използвам блъската ги. Ще трябва да си направя нови защити. Че я да си оправям броня. Къде беше кирката? Това, брадата. Тук взимаме една брачинка. Марти, ще вземем много брони, чули? Та ще оставим тук. Къде да оставам? В честа за Руди. Така оставам броната, че е столетие. Така няма може да оставим. Толкова може така. Беше яко. Трябва да си. Blast Protection на кефи. Prodigal Protection 3 не е зле. Blast Protection 2 Racing е зле. Аз нямам лево, трябва. Feather Falling. На гръдника Protection 3. На мен ще ми трябва малко левел. Има отвари. Вземи си то левел, дето стана. И това е. Имаш ли малко левел да ми дадеш? 12. Левел не ти ли стана? Има ли там? Не. Опа, малко. И какво правиш вече? Вижте, извиняй. Дай ми левел, бе. Отцата е за мене. Остави ми експито, е. Не съм го взел. Спална. Така, сега може да разгледате. Да, сега тъмън ще покажем спалнера. Да. Ето го, това е един крипър не разруши всичко. Да, и не стана много добре, ама все пак е добре. Така сега може да видите в честовете. Само може да се мръдне. Аз имам броня, Марти. Ето си е тая. Ти направи ли си вече? Не, още не. Ела. И тук все още нямаме нищо. Аре, Марти, бе. Идам. И така да ставим тук малко спалнат. Домата, псиновици. Марти ли забързи на скелета? Служи си... Той. Броната е в честа за Руди. Окей, аз сега ще дам тази моята. Ето. В честа за Руди. Последния ред. Тенк. Така. Слагаме я. Той бе. Така. И хора, аз имам броня Golden. Знаете, ако не знаете, ето един крипър. Трябва внимава да не...
Така, дехме си малко лево. Така, хора, ако не знаете, горе ли си? Хора, отиваме да се биеме набързо и да приключвам вече клипа. Така, чай аз се кача набързо да разгледа твоето. Добре, айде, ела почне. Хора, другия епизод ще я разгледате, защото сега имаме ограничения. И 15 минути. Опа. Че аз позведа. А може ли, който сега гледа клипа, който го е изгледал, да ми каже, който има лиценз за ютубър, дали може да снима повече от 15 минути? Въгъл, Марти. Да, и на мен да ми кажете. Почваме. Почваме. Ой, как ме сцепи! Гледай, ей! Опа! Хора, който гледа Марти, гледайте как умира. Бързо долу. Така. Ево, левоче! Не! Ела, моля те! Колко взе? Малко! Да, малко само 2 лева. И... Аре, Марти, по-бързо, бе! Оп, сега че не оцелих. Айде, стави сега до мене и пак пускаш как отпредай камерата. Да я пуснем. Ама ела не сам. Къде? Е тук. Сега че сега по-трудно се движим. Сега идвам. Къде бе? Не, тук е, чорах ли си да сама? Айде, идвам. Хора, Марти, има чорах. Не, ме тапса. И хора, това сме ние. Пичуете. Ако, примерно, искате може да оставите по един лайк, коментар, Да и се абонирате. Може да посетите страницата на Марти, ще остава в описанието. Ако не забравя, може да я оставя в някой друг клип. И чао! Чао. И чао! Дано до нови срещи в другите клипове. Дано пак ви е да се харесало. срещаме, да ви е харесало на вас. И чао! Чао.